Извинете, че се забавих. Извинявам се, изникна проблем с телефона ми, по-точно смисъл, защото аз него снимам. Признам си. С него снимам клиповете и изникна един проблем и трябваше да го спра. За кой беше ли, бе? Фак, аз не съм го сложил. Аз съм тапак. Аз съм идиот. Отивам да си дам... Не съм. Добре съм. Ще направя брадва. За да вземам дърво. Така, видим. Само да ви пиша... да ви питам, аз ще ви пиша. Ако може... Да ви питам някой дали е намерил емералди. Напиши в коментарите дали е намерил емералди под земята, не оцелени. Питам го, само питам. Ми каже, защото... Аз не знам, защото просто иска да каже нещо. Сега ще вземам дърво, колкото мога. И че силно до тук ще е епизода. Дано е бил интересен. Намерих айранче. Не, че това за мен е ново нещо, де. В смисъл да намериш айрон, диаманти. Не е за мен ново, де. Макрика. Въпреки, че когато за първи път намерих айрон, не може да повярвам. Пък първи път, като намерих диаманти, не си представям какво беше. Сега са пукнал такив. От желязото... Кефа са, но като се замисля, то почти... Тия желязни кишки, такива работи и брони, според мен са безмислени. Въпреки че аз съм се изкушал и съм си правил, колкото ще не съм. Освен за часовники, златни такива ябълки. Такива работи. То се съмнява. Ще обера това дърво. Ще обера той дърво, ще отида в къщата, ще кажа чао и ячо. Още малко ще снимам. Съжалявам, че така стана да го правя пак тъй. Много се извинявам за което. Но какво да правя? Не излез смисъл. Тъпото ме е, че сега ще имам 4 клипа, а 2 от тях са за един. Ти ми е тъпото. Ще направя врата. Крайно време беше. Много тъжки. Аз мисля да се направя на 2 етажа. Ще я правя на 2 етажа. Може би. Но това ще стане, ако спре да лагва. Какво ще се направя врата? Знаете, че към декември някъде е възможно да правя клипове на игри за PSP. Освен, нали, смисъл за някакви игри. Декември, защото тогава ще ми взимат PSP-то и реших малко разнообразие. Къщата ми е готова. Само вратата да затворя. Бе! Атра. Си правят копче. Няма да отварям и затварям през 5 минути. Съжалявам. Това беше от мен. За сега. Ще се видим пак. Не знам кога пак ще качвам клип. Ще видим. Някой ден. Това беше от мен. Ще довиждам сега и до скоро.